Здравейте! Вие гледате видео превюто на Phone Arena България за Samsung Ultra Touch. Това е флагмана на Samsung за тази година, който разполага с забележителен дизайн и голям чувствителен на допир екран, за да може да отговори на изискванията на възможно най-много хора. Ultra Touch разполага с няколко ключови екстри. Като за начало, той има 2,8-инчов чувствителен на допир екран, с който се управляват най-новия TouchWiz интерфейс и изобилието от виджети. Привлекателният му корпус в комбинация с цифровата клавиатура и обещаваща 8-мегапикселова камера имат за цел да привличат вниманието. Samsung Ultra Touch наследява SOLO, но за разлика от него дисплеят за навигация е заменен от Back Button с интересна форма, което е позволило на дизайнерите да поберат значително по-голям екран. На лицевата страна над дисплея ще намерите високоговорителя и допълнителна камера за видеоразговори. Копчетата на цифровата клавиатура с добър размер и форма, но няма да коментираме дали са удобни, тъй като нашата бройка е прототип, а тези неща може да бъдат променени до излизането на финалната версия. Бутоните за контрол на звука са на лявата страна, а този за камерата, както и hold бутона и стандартния micro USB порт са на дясната. Когато обърнем телефона, се разкрива изцяло черната задна страна, като на нея е изписано единствено името на производителя. Щом отворите слайдера, ще се порадвате на качествена гледка, 8-мегапикселова камера с двойна LED светкавица и малко огледало. Ultra Touch разполага с най-новата версия на TouchWiz интерфейса. Нека видим какви виджети може да ни предложи флагмана на Samsung. Това са готини малки програмки, които обаче в повечето случаи са твърде малко. Изглежда, че корейският производител доста се е потрудил в тази насока и сега не можем да се оплачем от техния брой. В допълнение към това имаме и един специален нов виджет, чрез който можете да изтеглите още виджети. Можете да отворите телефонния указател и главното меню направо от началния екран, но имайте предвид, че до менюто можете да достигнете и чрез плъзгане с пръст наляво. Ако плъзнете надясно пък, ще се озовете в екрана с любимите си контакти. За да достигнете до функциите на органайзера, ще трябва да влезете в менюто, но не ви очаква нищо кой знае колко впечатляващо. Както обикновено, производителят е добавил всичко, което може да ви е необходимо. Що се отнася до вашето забавление, новият телефон предлага стандартните неща. Музикалният му плеер е изцяло оптимизиран за ползване с пръсти, така че бутоните му са достатъчно големи и лесни за натискане. В случай, че ви е омръзнало да слушате едни и същи песни, имате на разположение и FM радио, което също изглежда приятно и свежо. Освен това, можете да гледате и пълнометражни филми, благодарение на DivX и X-Vid поддръжката. Ultra Touch разполага с 8-мегапикселова камера с автофокус, но екстрите за фотографите не спират до тук. Интерфейсът ти има някои интересни опции, като контрол на експонирането, баланс на бялото, анти-шейк функция и White Dynamic Range. Естествено, можете да записвате и видеоклипове с VGA резолюция, но не в HD, както при новата Omnia. Като цяло, останахме с добри впечатления от Samsung Ultra Touch. Без значение с какви функции разполага един телефон, визията му винаги е важна, и по това направление Ultra Touch постига доста висок резултат. Това е за сега. Благодарим ви за вниманието и очаквайте нашето пълно ревю, щом телефонът се появи на пазара.